Добро утро, прекрасни хора! Да, напълно ще се съглася с теб. Има една думичка, която като че ли създава невероятен страх и притеснение във всички хора. И това е думичката провал. Толкова много хора изпитват истински страх, истински ужас от това да се провалят, от това нещо да не им се получи както трябва. И това е съвсем естествено. Живеем в общество, което е изцяло ориентирано към това да бъдат насочени всички прожектори, всички светлини, цялото внимание към хората, които са успешни. А провала се смята за нещо изключително срамно, изключително ниско и той в никакъв случай не бива да бъде показван на показ. Провала трябва да бъде скрит, трябва да бъде сметен под килима, успеха трябва да бъде показван, трябва да бъде зад прожекторите и за него само и единствено трябва да се говори. Това е причината хората да се чувстват толкова притиснати и толкова много да изпитват истински дълбок страх да опитат нещо ново. Да, най-сигурният начин да се провалиш, най-сигурният начин да не успееш е когато никога не опиташ. Защото само хората, които не са опитали, само тези хора е абсолютно гарантирано, че няма да успеят в каквото и да е начинание и че няма да им се получи каквото и да е начинание. Обаче аз днес искам да ти разкажа какво научих от провала и защо провала за мен беше толкова ценен и толкова важен. И всъщност какво е успеха? Нека да обърнем малко нещата. Кои са успелите хора? Това, което аз съм наблюдавала, това, което аз съм изследвала и продължавам да го правя, е, че успелите хора са тези, които най-много пъти са се проваляли. Успелите хора са тези, които най-много пъти не са им се получавали нещата, но те въпреки това са надскачали своите страхове от провал, въпреки това са намирали сили да станат и да продължат. Това всъщност са хората, които са постигнали много неща. Това са хората, които са придобили много опитности. Защото провала ти дава една нова гледна точка. Той ти дава една нова възможност да търсиш път и ход към нещата. И всъщност провал прави така, че той заяква твоите мускулчета. Само си помисли, как се учи птичката да лети? Когато нейният родител, разбира се, той вече преценява, че тя е готова, но той леко я побутва и в момента, в който тя излети от гнездото, тя просто е принудена да разпери криле и да полети, защото инстинкта е вътре в нея. Помисли си за всеки един фотограф, всеки един художник, всеки един човек на изкуството, например. Колко пъти, колко снимки, колко шота са били нужни на един фотограф, за да можеш ти да се насладиш на една единствена снимка. Колко картини е нарисувал всеки художник, такива, които много често никой никога няма да види, които той самия не харесва. Колко пъти един писател е задрасквал и изтривал цели абзаци, може би цели разкази и цели книги от своето творчество, защото не ги е харесвал. Провала е най-добрият спътник на успеха. Провала означава едно много важно нещо, че ти си се опитал. Дори когато паднеш, това означава, че ти си паднал, защото си опитал, защото си направил нещо необичайно, защото си потърсил някакъв различен подход към нещата. Светът е пълен с хора, които искат да вървят по някакви отъпкани пътеки. Светът е пълен с хора, които искат да вървят в сигурното и не биха искали да рискуват абсолютно нищо, само защото искат успеха да им бъде гарантиран. И точно тези хора, това го наблюдавам изключително много, точно тези хора никога не успяват в живота си. Защото онези, които правят мини-революции вътре в своя свят и в света, в който живеем, са хората, които опитват.
въпреки че другите може би понякога не вярват в тях. Въпреки че може би всички им казват, това няма да сработи, какво ти става, ти нормален ли си, как може въобще да си помислиш такова нещо, всички други са точно на обратното и точно на противоположното мнение. Вътрешната ти сетивност ти подсказва много ясно каква да е следващата логична стъпка за теб. Много често ние се проваляме не защото не е добро това, което сме преценили да направим, а просто защото сме послушали другите и никога просто няма да опитаме. Никога няма да дадем шанс на тази штура, нестандартна, откачена идея, която ни е хрумвала. Най-сигурният начин да не успееш е когато просто никога не си позволиш да опиташ. Защото дори да сбъркаш, първо от една страна това ще е твоята грешка. Това няма да е грешката от съветите на някой, който колкото и близък да е, колкото и да те обича. Съветите, които ти дават любимите ти хора, са съвети, които винаги ще те накарат, ще те подкрепят, за да можеш да вървиш по отъпкания път, точно за да не паднеш. И разбира се, тук не става въпрос за някакви абсолютно неразумни и безхаберни рискове, които трябва да поемаш. Но тук става въпрос за това, че понякога не даваш шанс на идеите, които имаш. Понякога само от страх да не се провалиш, само от страх какво ще си кажат близките ти хора, само от страх, че може би ще разочароваш близките ти хора и самия теб. Ти не даваш шанс на нещо различно и на нещо добро да дойде в живота ти. Това е най-сигурният начин да се провалиш, обаче всеки провал ти дава много повече, отколкото ти взима. Всеки провал е една опитност. Всеки провал, всяко падане, всъщност ти дава шанса да се изправиш срещу страховете си, да станеш и да продължиш. Защото изобщо не е важно и няма значение колко пъти си падал. Ако знаеш колко пъти аз съм падал, ако знаеш колко много провали съм имал и то в толкова много различни аспекти. И точно благодарение на тези провали, опитността, която съм натрупала, грешките, които съм направила, са ми дали тази опитност и това знание, кое наистина е добро за мен. Само когато паднеш, можеш да се научиш да се изправяш. Само когато паднеш, започваш да заякваш тези мускулчета на способността ти да се изправиш и да се въздигаш отново и отново. Наистина, наблюдавай хората, които според тебе са успели в някакъв аспект, без значение какъв. Независимо в коя сфера се изявяват тези хора, независимо дали това са хора, които те вдъхновяват да продължаваш напред, но всички те са претърпяли много повече провали, отколкото можеш да си представиш. И аз не знам защо обществото ни е толкова ориентирано само към нещата, които са успешни и толкова малко ориентирано към онова, което не винаги се получава добре, защото много научаваме от провала. Много научаваме всеки път, когато се опитаме, но не успеем. Защото всеки път, когато се опитаме, но не успеем, ние правим една макар и малка стъпчица напред. А понякога тази стъпчица е много по-огромна, отколкото можеш да си представиш. Давай си шанс. Разбира се, прави разумни ходове. Смисъл, разумни. Не поемай някакви безмислени рискове. Но давай шанс. Давай шанс да излезеш от общоприетото. Давай шанс да се разграничиш от рамките, които ти се налагат като начин на мислене, на поведение, на действие. Онова, което някой ти казва, че е разумно или правилно. Опитвай, ако имаш някаква идея, ако чувстваш, че тя е нещо, което наистина би могла да проправи един различен път, както за теб, така и за много други хора. Защото всеки човек, който проправя нов път, той го проправя не просто за себе си.
той го проправя за всички други хора, които след това предстои да минат по него. Така че не се страхувай да тръгнеш по неотъпкани пътеки. Не се страхувай сам да проправяш и да премахваш пречките на неща, които биха помогнали след това и на много други хора. И тук е мястото да ти кажа нещо изключително важно и ценно. Много често чувам хората да казват: много повече научавам от лошите хора в живота ми, отколкото от добрите. Много повече научавам от провала, отколкото от успеха. Много повече научавам от някой, който ми е направил нещо лошо, отколкото от някой, който прави нещо добро за мен. Аз не казвам това в момента. И внимавай дали и ти не си го казваш. Хващам го много пъти в хората като начин на мислене, като дълбоки вътрешни убеждения, че едва ли не от лошото ние научаваме много повече, отколкото от доброто, което някой е направил за нас. Не, това не е точно така. Но когато ти го мислиш по този начин, ти всъщност предизвикваш Вселената да ти изпраща още и още лоши неща, лоши ситуации, провали, от които да имаш да учиш толкова пък много, което имаш да научиш. Помисли дали нямаш такова вътрешно убеждение, защото то много пречи. Не, аз не казвам това. Казвам, че от провала ние учим много. Казвам, че от провала ние също учим толкова много. Имаме възможността, която ни дава провала, да заякнем своите мускули, да се научим да се изправяме, да се научим да продължаваме напред, въпреки страха, въпреки трудностите, въпреки притеснението от неуспеха. Да, но това не означава, че понякога една протегната ръка, една добра дума, една приятелска подкрепа, едно рамо, на което да поплачеш и да се опреш, те не ти дават много, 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 много повече, отколкото един лош човек, една лоша дума. Едните те предизвикват да надскочиш себе си. Другите още повече те предизвикват да надскочиш себе си. Така че цени добрите хора, цени добрата дума, цени добрата подкрепа, цени добрия пример и се учи от недобрите. Учи се от недобрите, но бъди истински благодарен, когато в живота ти има истински прекрасни примери, истински прекрасни хора. Хора, които ти помагат да вървиш напред, хора, които те подкрепят, хора, които ти помагат да учиш още и още, хора, които ти дават вяра в самия теб. Ако си мислиш, че най-много учиш от провалите, че най-много ти дават лошите хора и лошите постъпки, ти точно това ще провокираш да дойде в живота ти. Така че помисли върху това, потърси този баланс и ще видиш всъщност, че винаги доброто, винаги една добра дума, една добра подкрепа може да ти даде много повече крила, отколкото обратното. Цени и двете. Учи се от провала, вдъхновявай се от добрите неща, които имаш около себе си. Учи се от провала. Вдъхновявай се от добрите неща, добрите примери, добрите хора, които имаш около себе си. Учи се от провала. В него няма нищо страшно. Не се притеснявай, не се страхувай, не бягай, не се опитвай да го заобикаляш. Но цени истински добрите неща, хора, събития, прекрасности, които има в живота ти. Сега, мога да ти пожелая един възхитителен, вълшебен, много меден, харесва ли ти новата ни думичка? Меден, медени вибрации, медени мисли, медени преживявания, медени усещания. Нека денят ти да бъде меден, дъгичен и истински магичен. И живей го точно сега. Впусни се и живей деня си с вдъхновение. Без значение какво ще се случи, защото каквото и да се случи, ти ще вземеш най-доброто от него. Каквото и да се случи, дори и да паднеш, ти ще вземеш най-доброто от него. А ако полетиш, тогава светът ще стане още по-меден, дъгичен и магичен. Вълшебен ден от мен. До скоро. Чао, чао!